Полицейска операция за противодействие на незаконния добив и съхранение на дървесина беше проведена в старозагорското село Хана Спарухово. Тя е в резултат на сигнали за нерегламентирана сеч. В операцията участваха десетки служители на МВР и Държавно горско стопанство Стара Загора. Тя протече спокойно, без нарушения на обществения ред. Имаме иззети 30 кубика незаконен дървен материал, образувани 8 досъдебни производства, както и колегите от горското са съставили 10 констативни протокола. Дървесината е конфискувана и ще се съхранява в специална база. През последните седмици имаме доста сигнали. Ние също сме проверили горски територии около село Хана Спарухово. Констатирали са множество нарушения в горски територии и затова направихме тази съвместна акция с областна дирекция на МВР. За един пространствен кубик, придобит по незаконен път, глобата е 100 лева.